Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ицо Д и с мен е Христо 123 и това е втори епизод на нашето оцеляване. Сега кой ще правим? Аз отивам да се оцелям. Къде отиваш? Да се оцелирам. Братовчет ми яде. Аз ще убера толкова да съм. И както виждате, с братовчет ми се направихме портал към Ада, ма нещо не ни стана, ми напуска вътре. Да. Айде бе, пак 10 минути, много слава нещо. Не ми пуска. Сървърът ще ви хареса, по-добре го играйте. Да, аз ще напиша IP-то в описанието. Пак ме бъгна. Тъй. Имам съпротива 2. Я. Сигурно. Я биш. Какво? Направих Скайрам, бе. Искаш да си направим един голем? Какво? Един голем да си направим. Не. Не знам. Той идваше да ма вика, ма. Аз му правя. Имам, бе. YouTube покачвам. Или всяка приятел отиди някъде, я знам. На кой говориш, бе? Какво? На кой говориш? Да, бе. Христо! Братчет ми изчезна някъде. Да се затваря вратата. Не ще вляза. Аз ще направя някаква айрон блок. Сега ще направя един голем. Да бисите. Знам, ще иска айрон, ама... Еди, ти не са ли порасали? Тъй, викаха ма, издирваха моя приятел. Затвори се вратата. И моят телефон. Лага. Лаг. Ей, тук на вратата, като дой лага най-гадно. Я се отвори вратата. Айде да ходим за животни, бе. Ицо. Ицо. Аз отивам за някои крави. Ще ги пъсна в къщата. Правим пътешки намериш, бе. Те с какво се привличат? С пшеница. Направих 2 айрон блока. Не знам за кой ще нося, му е да умра с тях. Диня. Намерих. О, тук имаме кол, бе. Не. Да. Имаме и кол. Мисля, че ти цвети. Ма ти нивата ли си обирал, бе? Да, наистина. Не, бе, не съм я обирал. Не съм я обирал, бе. Защо не засади пак? Не съм обирал. Но где имаш пшеница? Намерих.
Ти почни да чупиш треви, защото да я засадим цялата. И аз служи още една табела да ти видя кой имаш честа. Аз ще- Аз сега знаеш къде съм. Лагваме. Много съм болен. Лъжи, ба, не е много болен. Малко е. Ние ги правим епизод след епизод. Ма имам предвид на един и същи ден. Сега е 2 април 2014. До вечера ще ги кача тия клипове. Много ми лагва. Ще свади плаче. Каза да им провалят клиповите тия слапита. Да, братя и сестрите ни. Постоянно го правя. Дай. Много ми лаги. Да порасва къстиква, ще направи един голем. Ти лут ли си? Да. Ще ме изби. Що е? Не, бе, няма правим голем, бе. Аре, ще напази. Толкова. Ще пази той. Той ако пази нас, значи ще пази и други. Пък и нали никой не може да уби пък. Вярно. Събрах 4 семена. Пак ма закачи го и бананата. Черни овци. Овци. Just blue. О, вече съм 3 левел. Нещо взех да момча много. Къщата е готина. Е много две. Трябва да направим малко фенсове тук да заобраза. След ще стане яко. Така. Нещо. Ева. Само по едно семе. Защо брат в чест не слага толкова много повече? Съм отворен. Затвори си вратата, е. Трябва да се подреда малко тук. Чистите. А ти за какво се опитваш да ми отвариш работите? Не, бе, гледай. Като кама. И фенсо. И аз затвори вратата, е.
Чакай, бе, ни кол нямаме. Аз имам 35 кол, ти имаш. Тук имам 30, но. Кол нямам и аз. Не, аз имам... Имам стак. И колко. Ей, батко, на бе! Кажи, какво искаш? Виж. Отвори ми честовите, после се щупа табелите, ма искам и аз да видя твоите. Да, гледай сурата. Аре, на! Бързо, ела! Вземи табелите, виж моите, аз съм своя табели, айде докато не съм ограбен. Айде, сложам табели да ма видиш. Колко гради направи ти, бе? Те нямаме с това. То снижа да го махам. Тук се, за какво го махаме? О, едно не стигна. Ела! Айде съм сложил на моите табели. Абе, Игъцо, затвори си вратата! Да. Бързо, ари, сложил съм табели на честовите ми, виж ги. Я да ги. Тос не е много пълен, на другия е пълен. Ей, не ми взима Apple. И то не е пълен. Да, я сега дай аз да видя твоите и ги щупи. Толко нищо няма да ти вземам, ти нали не ми взема. Ще само да видя къде има. Само. И хил, где го изкара толкова? Нали ти казах, обрах оня. Айде да пробваме да търсим той. Взимам ти кремъка, защото и аз имам Другия кремък. епизод. Взимам ти кремък. Я, колко време стана клип? Сега ще ви дам. А, 11 минути, трябва да го свършваме вече. взимам ти смърчовите фиданки, защото... Взимам ти та стълба, защото и аз имам много. Няма да ти взимам. О, Пшеницата ари. Сега се очаквам. взимам. Виж кой ти оставям. Оставям ти цял стак камък да имаш. 64, още 15. Ще си взема... Релси не ми трябва. Джинени семена. Пясъка, ръста, червения камък. Само единия стак. Данките с чипите, ги взимам и семената. И колко. И чакълът взимам. Чупайте табелата. Чупи си я това, бе. Дай ще чупа моите. И то сме обрал всичко, бах, човек. Да, бе, всичките потичи обра. Ще кажеш, че... Аз имам много хубава, не са бачи много хубава. Искаш да видиш аз кой имам? Не искам, ма, ти... Това е само да ти... Глей! Чакай, Да. Колко е? да оставя да ми седи. Ари, вече трябва да свършваме клипа. Виж, кой имам? Виж, Ицо! Дъма лопата направи ли? Виж, бе! Абе, служи да ти видят другите честове. Те са празни. Айде да свършваме клипа. И това беше от нас. Абонирайте се за нас и чао!